няма нищо. Така. Чуда се, каква държава сме родени. Аз се чуда наистина. Нали? Ма и аз те снимам сега, както ти снимаш, и аз те снимам. Значи тук са такива цветове, така живопис. Погледни какъв цвят е целият двор, бе. Гледай какви цветове, бе. Просто това е моята гама, любимата ми гама, бе. Гледай. Как, бе, ти не дай, че може да точно тук да си отидеш. То не е толкова сложно това нещо, дето го искаш. Гледай, просто е невероятен. Той е двор, гледай цветове просто и се радва и врат, че има такова нещо някъде.